Привет на всички и добре дошли в моя канал за Готвен Нинджа World Kitchen. Радвам се, че отново сме заедно. Днес искам да ви покажа едно сладко изкушение, а именно мъфини. Но не какви да е мъфини, а мъфини без брашно. Много приятни, лесни, вкусни и много ароматни мъфини. Мъфини, които ще ви станат любими. Аз лично обичам да си хапвам често, предпочитам ги пред другите мъфини. Тези мъфини, както казах, не са направени от брашно, а са направени от ябълка и морков. Много приятна комбинация, много вкусна, много нежна и към тях ще ви покажа една много така приятна бяла глазура. Ето, за секунда да се насладим на тези приятни вкусни мъфини. Аз при малко съм ги спекал, приятели, с тази вкусна бяла глазура. Просто са едно уникално изкушение. Съветвам ви, пробвайте тези мъфини. Ако и ви искате да разберете как да се направите тези мъфини без брашно, вие сте на правилното място, приятели, така че без да губим много време, днес ще ви покажа едни вкусни, приятни и много ароматни мъфини от морков и ябълка. Да започваме! И едно малко напомням всички от вас, които са нови за моя канал, не забравяйте да си абонирате на subscribe към банката, която не е. По този начин ще получавате известно това какво, как и кога се случва в моята кухня и няма да изпускате нито едно от моите приятни рецепти. Нужни продукти за тази рецепта: 170 грама ябълки, 130 грама моркови, 60 грама стафиди, 50 грама извара, 3 яйца, 1 супена ложица сода и 1 супена ложица канела. Пълен списък с продуктите за тази рецепта ще намерите в описанието на това видео, как да стигнете до описанието. Отивате в дясно и мана стрелка, натискате и отваря се едно падащо меню и там ще видите пълен списък с нужните продукти за тази рецепта и грамажите срещу всеки един от тях. Първо ще почистя ябълките, режа на четвъртинки и махам тази средна част и семките. Нарязвам морковите малко по-наситно. Първо започвам с ябълките и морковите, като ги наситнявам наситно. Може да го направите на ренде, може да го направите и в чопър или кухненски робот. Добавям ябълките. Смивам за около минута-две. Добавям към тях морковите. Смивам за около минута-две или до получаването на хомогена смес. Добавям към тях стафидите. Смивам стафидите, морковите и ябълките. Към тях добавям изварата и яйцата. Смивам още веднъж. Последно добавям содата и канелата. Пресирам още веднъж. Така получената смес разпределя във форми за мъфини. Пълним мъфините половин до един пръст под ръба на формата. Тази смес излизат около 14 мъфина, 7 от тях аз ще изпека във фурна и 7 в airfry. Слагам 7 от тях във форма за мъфини и ги слагам във фурна за около 10-15 минути, като предварително съм загрял фурната на 180 градуса. Слагам мъфините в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 10-15 минути. Казвам, моята фурна е без вентилатор. Ако вашата е с вентилатор, времето ще бъде малко по-малко. След като нинджа е вдигнала градуси, изписва добавете фена, добавям мъфините. И в нинджата аз пека мъфините на 180 градуса за около 10-15 минути. Използвам функция бейк или печене, 180 градуса,
Пусвам нарочно около 20 минути, но след 10 минута ще видя какво се случва с мафините в нинджата. След около 9-10 минути мафините са готови в Ninja Air Fryer. Вадя ги. Изключвам нинджата и е време да видя какво се случва с мафините в фурната. Време да погледна и мафините в фурната. Изваждам ги от формите, оставям ги да се леко да изтинат. И е време да ги декорирам. Докато изчаквам леко да се охладят мафините, ще подготвя и глазурата. За целта ще използвам 125 грама филаделфия, 20 грама мед и чайна лъжица течна ванилия. Първо добавям филаделфията. Към нея добавям меда. И ванилия. Разбърквам да се смеся до хомогенна смес. Така подготвената глазура разпределям върху все още топлите мафини. Едно малко уточнение. Отляво имам мафини, които са във фурна, а отдясно мафини, които са в airfryer. В airfryer седят малко по-тъмни от тези, които са във фурна, но на вкус е едни и същи, приятели. Досвам декорация на тези мафини, ще ги оставя за около минута 2 и след това ще ги дегустирам, за да видя как са се получили и в фурна, и в airfryer. Време е за дегустация. Отляво имам мафин, който е направен в фурна, а отдясно мафин, който е в airfryer. По нищо не се различават като цяло, приятели. Време е да ги опитам. И да ви покажа как се изпекал отвътре. Перфектен мафин, много сочен, много приятен. Време е да опитам и мафина, направен в airfryer. По нищо не се различава от предния мафин. Много приятен, нежен вкус, забележете, сочен. Надявам се да ви е харесало това видео, приятели, за едни вкусни, ароматни и приятни мафини без брашно. Много леки, много ароматни и с тази бяла глазура от Филаделфия, мед и ванилия, приятели, стават много така нежни и изискани като вкус. Ето още веднъж да им се полюбуваме, приятели. Това беше от мен, приятели, надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, палец нагоре, коментирайте, споделете се с приятели, за тези от вас, които са нови за моя канал, натиснете по нова subscribe, натиснете и към банката, която е до него. По този начин ще получавате известно това какво, как и кога се случва в моята кухня и няма да изпускате нито една от моите приятни рецепти. За тези от вас, които решат да пробват тази рецепта, моля оставете коментар, по този начин ще разбера как намирате като вкус тези мафини. Чао до нови срещи, надявам се да ви е харесало това видео, ще се видим в следващото и както винаги казвам, най-хубавото ти е първо предстои. За мен беше, че да бъдем заедно, приятели. Чао до нови срещи.